Hello YouTube, I'm ChrisBG Gamer and fuck the English. Здравейте YouTube, съм ChrisBG Gamer и съжалявам, че не съм снимал много време, но просто нямах време. Така, и сега ще мина една рекичка, да се въведна по нея и ще ви покажа, че знам глупости. Бла бла бла. Така, сега ще направя... Ще бида по тази река. Така. Ами да тръгваме. И сега ще мина. Благодаря за многото сабскрайба. И за гледате, и за лайковете. Така. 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 За първи път го правим. Не съм го упражнявал. Така. Така. И сега стигнах до тук, до някакво. Тук сега, тук е сега и тук сега. И седим и си правим глупости. И така. И нали ще имаме да изчистим България за един ден. Хубави са тя. И тук няма мина. И затова сега... О, ти се казва Жълтурко. Жълтурко. Така. Благодаря, брос, но сега ще отида, ще се върна. Боли, не мокрих себе и орна да мятна лава на мигес. Ето минах я. Не ме пренася никой. И до сега. И така съжалявам. И това беше от мен. Благодаря. Goodbye.